През 20-та ме избраха за църковен водач. Управлявах църковното дело с сестра Чанша. Когато поех този дълг, не разбирах много принципите. Затова често се допитвах до нея. С готовност приемах всички нейни съвети. След известно време започнах да постигам резултати в дълга си и се почувствах достатъчно компетентна, за да работя сама. След това, когато възлагах работа, го правех без да го обсъждам с нея. Дори и когато се налагаше да вземем решение заедно, аз го взимах сама. Като виждаше безпринципните ми действия, тя ми казваше да спра да действам произволно. Понякога говореше пред дяконите. Сякаш ми имаше зъб. Изобщо не я беше грижа за достоинството ми. Исках да й се съпротивлявам. Когато обсъждахме работата, тя често отхвърляше повечето ми идеи. Аз се отбранявах, като си казвах: и двете водим църковното дело. Защо твоята дума да е последна, а не моята? Отхвърляш идеите ми. Така изглеждаш по-добра от мен. Братята и сестрите няма ли да си кажат, че съм лош водач? Как ще ги погледна в очите? Започнах да имам предразсъдъци към нея. После, когато обсъждахме работата, щом някоя моя идея бъдеше отхвърлена, аз замлъквах. Макар и понякога да смятах, че е права, не ми харесваше мисълта да отстъпя пред нея. Това сигурно е затруднило работата и се отразило на делото. Да. С времето предразсъдъците ми към Чанша се увеличиха. Не исках да говоря с нея, камо ли да обсъждаме работата. Превърнах се в пречка за нея. И самата аз се чувствах много възпрепятствана и потисната. През януари 2021, поради липса на сътрудничество, усещане, че ограничавам и здравословни проблеми, сестра Чанша се поддаде на негативност и в крайна сметка напусна. През октомври имаше избори за църковен водач. Един висшестоящ водач спомена Чанша и попита за нея. Сестра Уанджа Син каза: поема все повече бреме в дълга си. Състоянието й се е подобрило. Като чух това, малко се притесних. Тя сигурно има високо мнение за Чанша. Водачът ще реши, че е подходяща за позицията. Ако бъде избрана, не значи ли това, че отново ще работим заедно? Като се сещах как работехме заедно, малко се ужасих. Казах си, когато имахме разногласие относно делото, повечето служители заемаха страната на Чанша. Никой не слушаше мен. Тя е много справедлив човек. Щом забележеше, че не следвам принципите, ме укоряваше и често ме засрамваше. Беше ужасно да работя с нея. Откакто тя напусна, служителите следват съветите ми. Ако се върне, те няма ли отново да слушат нея, както преди? Ако отново започне да ме критикува, няма ли да съсипе имиджа ми сред братята и сестрите? Като осъзнах това, не исках да работя с Чанша. Казах си, за нищо на света трябва да им кажа за нейната поквара. Ще е лошо тя да бъде избрана. Тогава описах лошите й постъпки, включително как цени статуса си и не поема бреме в дълга си. За да бъда по-конкретна, дадох някои примери, за да докажа твърденията си. Попречила си да изберат Чанша заради статуса си? Това не е редно. Да. Водачът видя, че не съм справедлива с Чанша и разговаря с мен за справедливото отношение към другите. Аз обаче отказвах да приема. След няколко дни изборите започнаха и сестра Ли Мин ме попита за Чанша. Казах си, тя не познава Чанша така добре. Ще й кажа, че не е подходящ водач. Така тя няма да гласува за нея. Казах и за лошото поведение на Чанша, включително, че не поема бреме в дълга си.
Тогава обаче една сестра възрази, казвайки: по онова време Чънша беше в лошо състояние. Напоследък се е променила и вече поема бреме в дълга си. С търпение разговаря с нас и ни помага с проблемите ни. Щом чух тези думи, се разтревожих. Защо продължаваш да я хвалиш? Да не си гласувала за нея? Лимин ще гласува ли за нея, след като чу думите ти? Ако тя наистина бъде избрана, отново ще работим заедно. Няма да мога да се отличавам, а тя ще ме поправя постоянно. Ще е по-добре, ако се избере някой нов водач. Аз отдавна съм водач и разбирам принципи, така че хората се съгласяват с мен. А ако сгреша някъде, те няма да разбират и няма да ме критикуват директно. Така статусът ми няма да е оспорван. Не можех да допусна Чънша да бъде избрана. Казах, че тя няма много житейски опит, а говори само думи и доктрини. Щом го казах, видях как Ли Мин кимва и изпитах облегчение. Защото реших, че Ли Мин няма да гласува за Чънша. И кого избраха? Чънша и друга сестра се бориха за първото място. Още повече се притесних, че Чънша отново ще работи и с мен. По-късно водачът ме попита: със способностите си Чънша може да бъде водач. Ако я изберат, ти как ще се почувстваш? От въпроса се разтревожих, че ще изберат Чънша. Затова казах: липсва и житейски опит, а нравът ти е сериозно покварен. Водачът виждаше колко се съпротивлявам на Чънша и ми каза: ти виждаш само нейните слабости, а никога силните й страни. Значи няма да можете да се сработите. Арогантна си. Думите й няма да можете да се сработите силно ме стъписаха. Сякаш беше разкрила намеренията ми и ме виждаше в лоша светлина. Братята и сестрите и водачите харесваха Чънша. А за мен какво оставаше? Просто се чувствах ужасно. Исках да напусна. Казах си: що ме толкова добра, избирайте я вече. Казах на водача: нямам човешка природа и не мога да работя в екип. Повече не мога да изпълнявам този дълг. Трябва да ми изберете заместник. Всъщност, желанието на водача е било да ти помогне. Заради съпротивата си не си успявала да приемеш истината. Да. Водачът разговаря с мен. Не те наричам арогантна, за да те слагам в рамки, а за да те подтикна да се справиш с покварения си нрав. Щом чух това, разбрах, че изливам гнева на дълга си и се съпротивлявам на Бог. Чувствах се засрамена и неловко. Щом обаче си помислях да работя с Чънша, започвах да се чувствам некомфортно. Не исках да се занимавам с това. Затова казах, че имам друга работа и си тръгнах. Бях много мрачна. Бог беше скрил лицето си от мен, защото бях непокорна. Опитвах се да избегна плана му. Така Бог щеше да ме презре, а аз щях да загубя делото на Светия Дух. Малко се изплаших, затова се изправих пред Бог в молитва. Боже, в ситуацията, която си ми отредил, има поука. Погрешно е да й се съпротивлявам, но не съм сигурна как да размисля над себе си. Моля те да ме напътстваш, за да разбера намеренията ти и да извлека поука. Амин. След молитвата станах малко по-спокойна. Когато обявиха резултата, Чънша беше избрана. Новината обаче не ме засегна. Размислих над себе си. Все критикувах покварата и недостатъците й, но никога не посочвах силните й страни и талантите й. Не я ли изолирах? Потърсих Божиите слова за антихристите, които изолират инакомислещите.
Един от прочетените откази ме докосна силно. Всемогъщият Бог казва: как Антихристът изолира и напада хората, които се стремят към истината. Той често използва средства, които другите смятат за разумни и правилни, и дори прибягва до дебати за истината, за да спечели влияние, а с него и възможност да напада, осъжда и заблуждава хората. Антихристът смята, например, че ако партньорите му са хора, които се стремят към истината, те могат да застрашат статуса му и за това ще говори за възвишени доктрини и духовни теории, за да заблуди хората и да се издигне в очите им. Така може да подбива авторитета на своите партньори и сътрудници и да ги потиска, както и да внуши на хората, че макар и партньорите на техния водач да са хора, които се стремят към истината, те не са му равни по способности и умения. Някои хора дори казват: проповедите на нашия водач са възвишени и никой не може да се мери с него. За един антихрист е изключително удовлетворяващо да чуе подобен коментар. Той си мисли: ти си мой партньор. Не притежаваш ли някакви истинни реалности? Защо не можеш да говориш така красноречиво и възвишено като мен? Сега си напълно унизен. Макар да нямаш нужната способност, ти се осмеляваш да се съревноваваш с мен. Ето какво си мисли антихристът. Каква е целта му? С всички възможни средства той се опитва да потисне и принизи другите хора и да се постави над тях. Ето как се отнася към всеки, който се стреми към истината или работи с него. Освен тези злодеяния, антихристите вършат и нещо още по-подло, а именно все търсят начин да спечелят влияние над хората, които се стремят към истината. Например, ако някой е прелюбодействал или е извършил някакво друго прегрешение, антихристът се възползва от това, за да го нападне и да търси възможности да го обиди, разобличи и оклевети, да му лепне етикет, за да потуши ентусиазма му да изпълнява дълга си и да го накара да се чувства негативно. Антихристът също така кара Божиите избраници да го дискриминират, отбягват и отхвърлят, за да изолира хората, които се стремят към истината. Накрая антихристът постига целта си, когато всички, които се стремят към истината, се почувстват негативно настроени и слаби, вече не изпълняват активно дълга си и не желаят да посещават събирания. Тъй като хората, които се стремят към истината, вече не представляват заплаха за неговия статус и за властта му, и никой не смее да го докладва или разобличи, антихристът може да се чувства спокоен. В обобщение, въз основа на тези проявления на антихристите, можем да определим, че те не изпълняват дълга си на водачи, защото не водят хората да ядат и пият Божиите слова или да разговарят за истината, не ги поят и подхранват, за да им позволят да придобият истината.
Вместо това, те прекъсват и смущават църковния живот, разрушават и унищожават делото на църквата и препъват хората по пътя им на стремеж към истината и получаване на спасение. Те искат да отклонят Божиите избраници и да им отнемат шанса да получат спасение. Такава е крайната цел, която антихристите искат да постигнат с това, че прекъсват и смущават делото на църквата. Амин. Слава Богу! Чудесна находка! Божиите слова показват как антихристите изолират инакомислещите. Да. Тези Божии слова наистина ме докоснаха. Бог казва, че антихристите потискат и изолират другите, като намират кусури на търсещите истината, за да затвърдят собствения си статус. Не се ли отнасях така с Чънша? По време на изборите, като видях как всеки има добро мнение за нея, се сетих как в миналото всички следваха нейните съвети и отдаваха на нея цялото си внимание. Тя често посочваше грешките ми и ме засрамваше. Ако бъдеше избрана, другите можеше да се възхищават само на нея и да слушат само нея вместо мен. Затова се паникьосах. Усърдно отричах способностите й и силно подчертавах проявите й на поквара, че й липсва навлизане в живота и че не търси истината. Опитах се да подведа всички, за да не гласуват за нея. Когато водачът забеляза проблема ми и ме скастри, че съм несправедлива, аз не получих своето. Станах неразумна и поисках да напусна. Всичко, което казах, бе пълно със скрити мотиви, за да защитя репутацията и статуса си. С какво това бе по-различно от антихристите, които атакуват търсещите истината? Да. Църквата се нуждаеше спешно от таланти. Макар да имаше признаци на поквара и недостатъци, тя беше справедлива и поемаше бреме в дълга си. Изправена пред проблеми, тя търсеше истината и се стремеше към нея. Беше подходящ водач. Аз обаче се тревожих, че ще застраши статуса ми. Затова се опитах да я омалважа и изключа, без да ме е грижа за църковното дело. Не зачитах Божиите намерения и не изпълнявах дълга си. Прекъсвах църковното дело. Вършех зло. Действията ми бяха наистина отвратителни. В миналото мислех, че изолирането и наказанието са деяния на антихрист. Но сега осъзнавах, че и аз имам нрав на антихрист и че вървя по същия път. Ако не се покаях, щях да бъда разобличена и отстранена от Бог. Да. Без Божиите слова щеше да е трудно да видим собствените си антихристки нрави. Неволно бихме се съпротивлявали на Бог. Да. Като осъзнах това, се почувствах ужасно. Но разбрах. Бог се надяваше, че като ме разобличи, ще размисля и ще се покая. И ще поправя покварения си нрав. Трябваше да работя с Чънша, за да вършим добре църковното дело. Да. След това казах на братята и сестрите си за своята поквара. За да са наясно с твърденията ми и да се отнесат правилно с Чънша. Спрях да изолирам и да се съпротивлявам на Чънша. И активно се допитвах до нея. Обсъждах делото и работех с нея. Постепенно започнахме да се разбираме много по-добре. Аз се чувствах много по-спокойна. Слава на Бога. Особено когато по време на събрание чух как Чънша говори много практически за скорошно преживяване. Мислех как я бях възпрепятствала от това да бъде водач и бях сторила зло. Още повече се покаях и се почувствах гузна. По-късно продължих да търся истината и да размишлявам по въпроса. Прочетох Божиите слова.
Всемогъщият Бог казва: грижата на антихристите за репутацията и статуса им надхвърля тази на нормалните хора и е част от нрава и същността им. Тя не е нито временен интерес, нито преходно въздействие на заобикалящата ги среда, а е част от живота им. Тя е в кръвта им и следователно представлява тяхната същност. Тоест, каквото и да правят антихристите, първо се съобразяват с репутацията и статуса си и с нищо друго. Репутацията и статусът са животът за антихристите и целта на целия им живот. Каквото и да правят, първото им съображение е какво ще се случи с статуса ми, а с репутацията ми. Дали това, което върша, ще ми осигури добра репутация? Ще повиши ли статуса ми в съзнанието на хората? Ето за какво мислят първо, а това е достатъчно доказателство, че имат нрава и същността на антихристи. В противен случай нямаше да обмислят тези въпроси. Макар антихристите също да вярват в Бог, те смятат, че стремежът към статус и репутация е равностоен на вярата в Бог и му придават същата тежест. Тоест, докато вървят по пътя на вярата в Бог, те се стремят и към собствените си статус и репутация. Може да се каже, че антихристите са дълбоко убедени, че вярата в Бог и стремежът към истината са стремеж към статус и репутация, а стремежът към статус и репутация е и стремеж към истината, и че да придобият статус и репутация означава да придобият истината и живота. Ако почувстват, че не притежават репутация или статус, че никой не им се възхищава, не ги почита и не ги следва, те много се разстройват и смятат, че вярата в Бог няма нито смисъл, нито стойност и си казват: такава вяра в Бог провал ли е? Безнадежна ли е? Съкровените им мисли често се въртят около тези неща. Обмислят как да си извоюват място в Божия дом, как да придобият висока репутация в църквата, за да ги слушат хората, когато говорят, да ги подкрепят, когато действат и да ги следват, където и да отидат, за да се чува гласът им в църквата и да имат престиж, облаги и статус. В сърцата си те действително съсредоточават върху подобни неща. Към това се стремят такива хора. Амин. Амин. Бог разкри как антихристите копнеят за статус и как всичко, което правят, служи на стремежа им за власт. Те искат всички да им се подчиняват и възхищават. Те правят всичко това, за да установят свое собствено независимо царство. Съравновават се с Бог за вярващи. Вярно е. Държах се точно като тези, които Бог бе разобличил. Винаги поддържах имиджа си в сърцата на другите. Търсех статус, имах последната дума и бях център на внимание. Когато се появи някой по-добър, аз го виждах като заплаха за статуса ми. Нападах го и го изолирах. Така се отнесох с Чанша. От страх, че няма да се отличавам, ако я изберат, тръбях за миналата й поквара, за да не гласуват другите за нея. Дори се надявах да изберат нов партньор. Така, понеже бях водач по-отдавна, каквото и да направех, дори да не беше според принципите, новият ми партньор нямаше да забележи или да ме окури. Щях да бъда първенец в църквата.
Каквото и да кажех, щеше да се приема и щях да правя каквото си искам. Желанията ми излизаха извън контрол. Строях си собствено независимо царство. Да. За да опазя собствения си статус, аз потисках и изолирах другите. Също както ККП атакува своите дисиденти. За да запазят автократичната си власт и да накарат всички да им се прекланят, те използват авторитета си, за да оказват натиск и да изкореняват заплахите за своя статус и интереси. Отнасях се към Чънша както ККП с жертвите си. Просто не можех да повярвам колко ужасна бях станала в името на статуса. Като църковен водач, следва да работя с тези, които се стремят към истината, за да вършат църковно дело и да доведа братята и сестрите пред Бог. Единственото, за което мислех, беше статусът. В сърцето си нямах място за дълга си. Нито страх от Бог. От години вярвах, но продължавах да потискам хората заради статуса си. Наистина бях разочаровала Бог. И си бях навлякла омразата му. Не е добре да преследваш репутация и статус. Да. По-късно осъзнах, че има и друга причина да потискам Чънша. Тя все разобличаваше моята поквара и ме засрамваше. Открих следния отказ в Божиите слова. Какво трябва да направиш, ако искаш да избегнеш пътя на Антихрист? Трябва да поемеш инициативата да се сближиш с хора, които обичат истината, хора, които са почтени, да се сближиш с хора, които могат да ти посочат проблемите, които могат да говорят с теб откровено и да те укорят, когато открият проблемите ти. И особено с хора, които могат да те кастрят, когато открият проблемите ти. Това са хората, от които имаш най-голяма полза и трябва да ги цениш. Ако изолираш такива добри хора и страниш от тях, тогава ще загубиш Божията закрила и постепенно ще те сполети бедствие. Ако се сближиш с добри хора и хора, които разбират истината, ще имаш мир и радост. И ще можеш да държиш бедствието на разстояние, а ако се сближиш с подлеци, безсрамници и ласкатели, ще си в опасност. Не само, че лесно ще те мамят и лъжат, но и всеки момент може да те сполети бедствие. Трябва да знаеш какъв вид хора могат да са ти най-полезни. Тоест, хора, които могат да те предупредят, когато направиш нещо нередно или когато се превъзнасяш и свидетелстваш за себе си и подвеждаш останалите. От това можеш да имаш най-голяма полза. Сближаването с такива хора е правилният път, по който трябва да поемеш. Способни ли сте да го направите? Що за проявление е това, ако някой каже нещо, което накърнява репутацията ти и прекараш остатъка от живота си в негодование срещу него, като казваш: «Защо ме разобличи? Никога не съм се отнасял зле с теб. Защо все трябва да ми създаваш трудности?» И ако в сърцето си му имаш зъб, отчуждаваш се и постоянно си мислиш: «Аз съм водач. Имам такава идентичност и такъв статус и няма да ти позволя да ми говориш така». Това означава, че не приемаш истината и се противопоставяш на другите, че си до някъде глух за разума. Нима мисълта ти за статус не създава проблеми? Това показва, че нравът ти е твърде тежко покварен. Хората, които постоянно таят мисли за статус, притежават сериозен нрав на Антихриста. Ако вършат и злодеяния, много бързо ще бъдат разкрити и отстранени. Толкова е опасно хората да отхвърлят истината и да не я приемат. Непрекъснатото желание да се съревноваваш за статус и постоянното лъмтене за неговите облаги
са признаци на опасност. Дали човек все още може да практикува истината и да се справя с всичко според принципите, ако статусът постоянно възпира сърцето му? Дали даден човек не е очевиден антихрист, който показва истинското си лице, ако не е способен да практикува истината и ако постоянно действа в името на славата, изгодата и статуса и винаги използва властта си, за да постигне нещо? Амин. Амин. След като прочетох това, осъзнах, че братята и сестрите не ме разобличават, за да ме омалуважават, да ми се присмиват или да ме засрамват, а за да ми помогнат да опозная себе си. Това беше от полза за живота ми, за да не поема погрешния път. Да. На времето, когато работех с Чънша, тя ме разобличаваше веднага, щом забележеше арогантността у мен. С любов тя ме подкрепяше. Да имам такъв човек до себе си беше добре за навлизането ми в живота. Тогава обаче я разбрах погрешно и не приех това от Бог. Мислих, че тя просто ме засрамва, разобличава и поправя. Имах предразсъдъци към нея и я изолирах. Това бяха признаци за антихристки нрав. Божиите слова ми бяха дали път за практика. Трябваше да бъда с честни хора, които се стремят към истината. А сторих ли нещо против принципа, трябваше да се откажа от статуса и да чуя какво мислят. Това щеше да ми помогне да не сгреша. Да. Мислих си как, макар да съм църковен водач, не разбирам много неща. Понеже имаме покварен нрав, неизбежно ще прекъсваме и смущаваме дълга си. Затова само като работим в хармония и се подкрепяме взаимно, можем да вършим добре дълга и делото. Да. Амин. Щом разбрах Божията воля, бях откровенна с Чънша и се извиних. Разказах и как съм я нападала и потискала. Цялата история. Щом тя чу това, не ме намрази, както си бях представяла, а сподели своя опит, за да ми помогне. Като се разкрих, аз преодолях предразсъдъците си. Слава на Бога. Да действаш според Божиите слова е страхотно. Това решава всичките ти проблеми. Да. Това хармонично сътрудничество е било трудно. Да. Веднъж по-късно пренебрегвах някакви общи въпроси, защото бях заета и 2 месеца забравих да организирам общо събрание. Сестра Ян Йени, която ръководеше общите въпроси, ме смъмри. Не си се събирала с нас от 2 месеца. Не си разрешавала проблемите в задълженията ни, което се отразява зле на живота ни. Според Божието слово, водачите и работниците, които възлагат работа, а после не я ръководят, са лъжеводачи. Като чух това, изпитах смесени чувства. През тези 2 месеца се интересувах от състоянието ви, но не много често. А и бях заета с други дела. Не можеш да ме наречеш лъжеводач само заради това. Как ще проверявам делото ви, като ми говориш така? Ако отново ме хванеш да правя нещо неправилно и ме докладваш като лъжеводач на водачите от по-горно ниво, няма ли да загубя статуса си? Няма да ти позволя да ръководиш делото в бъдеще. Тогава обаче се сетих как нападах и изолирах Чънша. А сега не исках да позволя на Йени да ръководи делото, след като бе изразила мнението си. Не изолирах ли още онези с различни мнения? Тогава си припомних отказ от Божиите слова. Божиите слова гласят: трябва да се сближаваш с хора, които могат да говорят с теб правдиво. Да имаш такива хора до себе си е от голяма полза за теб. По-специално, ако имаш до себе си такива добри хора, с достатъчно смелост да те укорят и да те разобличат, когато забележат проблем при теб, това може да те предпази да не се отклониш от пътя.
Тях не ги интересува статуса ти. И веднага, щом открият, че по някакъв начин си престъпил истинните принципи, ще те укорят и ще те разобличат, ако е необходимо. Само такива хора са почтени и имат чувство за справедливост и както и да те разобличават и укоряват, само ти помагат, наглеждат те и те насърчават да напредваш. Трябва да се сближиш с такива хора. Ако до теб има такива хора, които ти помагат, ставаш относително по-защитен. Ето какво е да имаш Божията закрила. Амин. Амин. Като си припомних Божиите слова, постепенно се успокоих. Сестра Йени беше малко груба, но казваше истината. През това време не бях разбрала състоянието й и не бях разрешила проблемите й. Това се беше отразило зле на живота й. Като църковен водач, беше моя отговорност да се информирам за състоянието на хората и да разрешавам проблемите им, колкото и заета да бях. Не бях проявила загриженост към нея и когато ми отправи предложения, аз исках отмъстително да я нападна, защото смятах, че ще ме засрами. Бях истински токсична. Когато Йени ме скастри, тя надзираваше работата ми и практикуваше истината. Ако се опитах да я отмъстя, щях да вървя против истината и да върша зло. Точно така. Щом осъзнах това, се изправих пред Бог в молитва. Мили Боже, осъзнах, че имам зла природа. За да опазя репутацията си, исках да нападна Йени. Това е да наказваш хората. О, Боже! Не искам да следвам покварения си нрав. Искам да практикувам истината и да послушам Йени. След молитвата почувствах вина за това как се бях отнесла с Йени и поисках да се извиня. За моя изненада, обаче, тя ми се извини първа. Каза, че малко е прекалила и че е говорила с поквара. Аз също се извиних. Казах, права си. Не съм вършила истинска работа и трябва да размисля. Почувствах, че братята и сестрите ме разобличават и ми показват грешките, за да осъзная, че не съм вършила практическа работа, а това идваше от Бог. Бог ме защитаваше. Слава нему! Слава Богу! Осъзнах чрез това преживяване, как Сатана ме бе покварил и копнеех твърде много за статус. За да запазя позицията си, дори потисках и изключвах хората. Това беше изключително зло. Осъзнах също, че, независимо от ситуацията, ние трябва да размишляваме над себе си и да търсим истината, за да се справим с покварата си. Едва тогава ще избегнем съпротивата срещу Бог. Да, слава Богу! Слава Богу!